Филмът е заснет с финансирането на Европейския фонд за регионално развитие в изпълнение на проект Натура 2000 в Черно море по оперативна програма Околна среда. Бенефициент е дирекция на СЗП към Министерството на околната среда и водите. Информацията, която се съдържа в този продукт, не отразява непременно официалната позиция на Европейския съюз. От незапомнени времена Черно море е кръстопът на цивилизации и култури. Край бреговете му са възниквали държави, а ресурсите му са служили хилядолетия наред на хората, които живеят край него. В дълбините му се крият приказни съкровища, но също и цял един непознат и вълнуващ свят. През последните десетилетия учените постепенно разкриват все повече от магията на подводните обитатели. Защитата на биологичното разнообразие е глобален проблем в световен, европейски и национален мащаб. Тайните, които дълбините на Черно море крият, са ключ и отговор към много въпроси, които са важни както за хората, които обитават морската шир, така и за флората и фауната, чието опазване, правилна употреба и задълбочено познание са в основата на усилията на сегашното поколение учени. Основната цел на проекта Натура 2000 в Черно море е завършване на мрежата Натура 2000 в морска среда, в съответствие с изискванията на Директивата за местообитанията. Проектът се финансира от оперативна програма Околна среда. Бенефициент е дирекция Национална служба за защита на природата в Министерство на околната среда и водите. Очакваните резултати са осигуряването на цялостен методологичен подход за проучване на разпространението на типове природни местообитания, местообитания на видове и техните популации в морските пространства на Република България, както и определене на тяхното природозащитно състояние. Да се установи разпространението и природозащитното състояние на видове и типове природни местообитания в морската част на мрежа Натура 2000 в България. Да се направи цялостен анализ на достатъчността на мрежата от защитени зони в морска среда и при необходимост да се определят нови морски защитени зони и коригират границите на съществуващите вече такива. Да се поставят основите на съвместен мониторинг по Директива за местообитанията, Рамкова директива за водите и Рамкова директива за морска стратегия, съгласно препоръките на Европейската комисия. Изпълнител на основните дейности по проекта е обединението Понтус Индаго. Изпълнението на дейностите подлежи на оценка и контрол от страна на друг изпълнител, притежаващ съответната експертиза. Обединение Морско картиране БГ. We're here to help the Ministry of Environment and Waters in Bulgaria to carry out a project on mapping the marine habitats and rare species present in the Black Sea. This is part of a legal requirement for Bulgaria in its adherence to the Habitats Directive, which is a European law protecting sites and species across the whole of the European Union. In fact, it's the biggest network of its kind in the world. And the Bulgarian portion of it is also very important because you have a lot of very interesting habitats and species like dolphins and some fish here. So this project, for the first time, is trying to accurately map the distribution of habitats and assess the populations of these dolphins and the fish. Основни задачи на проекта са проучване и картиране на разпространението на типове природни местообитания, местообитания на видове и техните популации, както и определене на природозащитното им състояние в морските пространства на Република България. Предмет на проучване и оценка по проекта са 7 типа морски и крайбрежни природни местообитания, 2 вида китоподобни и 2 вида риби. Това са типовете природни местообитания и видове, за които страната ни има задължение да определи морски защитени зони, съгласно изискванията на Директива за местообитанията. В рамките на проучвателните мероприятия
са инвентаризирани всичките 17 защитени зони за опазване на природните местообитания и на дивата флора и фауна в страната, включващи в границите си морски пространства. Те обхващат площ от близо 2500 квадратни километра. Местообитанията, които са проучени по проекта, са постоянно покрити от морска вода пясъчни и тинести плитчини, естуари, тинесто-песъчливи крайбрежни площи, непокрити или едва покрити с морска вода, обширни плитки заливи, рифове, подводни структури, образували се под действието на просмукващи се газове, подводни или частично подводни морски пещери. Включени в обследването видове морски бозайници са видовете афала и морска свиня, както и два вида риби – карагьос или дунавска скумрия и малък карагьос или хариб. Събрани са данни и за обикновен делфин. Проучванията на заливите се изпълняват по трансектен метод, перпендикулярно на брега от зоната на прибоя, до дълбочини, съответстващи на долната граница на инфралиторалната зона. Измерват се различни характеристики на водата. Пробите за хидрохимичен анализ се вземат от повърхността, а на по-дълбоките пунктове с батометър. Данните се събират чрез научно-водолазни методи, като във всеки трансект участват от 1 до 3 водолази в зависимост от конкретните условия. Наблюденията под вода се извършват на дълбочини от 1 до над 15 метра. Типичните субстрати и части от местообитанието се заснемат с подводен фотоапарат. Събират се бентосни проби. Водолазите поставят количествени рамки с размер 25 на 25 см и намиращите се в зоната, ограничена от рамката организми и субстрат, се събират в специални торби. Впоследствие в лодката пробите се прехвърлят в пластмасови или стъклени банки. Така събраните образци се занасят в лаборатория за качествен и количествен анализ. По време на изследванията, които проведохме и които продължаваме да провеждаме, защото теренните изследвания все още са в развитие, бих казал от моя гледна точка, че се забелязва известно възстановяване на съобществата от водни организми, както тези, които обитават дъното, така и тези, които обитават водните тела. Разбира се, установихме и места, където човешкото влияние е оказало своя негативен ефект. И в частност това са местата на големите курорти, местата, където има струпване на големи маси хора и нещо, което за съжаление все още така не е достатъчно направено, извършено по нашето черноморско крайбрежие. Това са достатъчно на брой пречиствателни съоръжения, а именно пречиствателни станции за отпадъчни води. Всъщност това е една от целите на тази европейска мрежа Натура 2000, именно да се подобрят така условията, че те да бъдат по-благоприятни както за местното население, така и за гостите на съответните райони. Така че в случая нямаме конфликт между интересите на хората и природата, а по-скоро съвместна посока или обща посока на интересите на тези две групи. В рамките на проекта се осъществяват множество обществени събития, чието фокус е представяне на дейностите по проекта с участието на изпълнителите с цел запознаване на местните общности с напредъка на научните разработки и ползите от извършените дейности. Изпълнителят реализира информационни срещи съгласно одобрения план за комуникация с заинтересованите страни. Организирани и проведени са мероприятия с цел осигуряване на публичност. На срещите участват представители на заинтересованите от планираните проучвания страни. За да се гарантира високо качество и надежност на постигнатите резултати от проекта, бе нает екип от международни експерти с богат опит, които имаха за задача да контролират изпълнението.
My role within this project is to evaluate the results of the cetacean monitoring effort. I have 30 years of experience in monitoring cetacean population, estimating density and abundance, and I've been asked to come here to check and evaluate the data collection protocols, provide advices, and see how the results will be used. This is a very important project for Bulgaria. We are monitoring Habitat Directive and Natura 2000 sites, and we are doing an offshore survey with an aerial survey methodology. And this is going to be very, very useful for improving the conservation status of cetaceans and providing mitigation measures to control human pressure and threats. The Black Sea is very important. The Black Sea has 3 species of cetaceans: harbor porpoise, common dolphins, and bottlenose dolphins. And these are all endemic populations, meaning that they belong to the Black Sea. They are not found anywhere else. So improving the conservation status through monitoring Natura 2000 sites and to improving the network of marine protected areas is very important, because we need to protect. There are a lot of threats. Bycatch is really a problem in the Black Sea. There is a lot of human pressures, marine traffic, oil and gas exploitations. And so we really need to improve our effort to protect these animals. And this project, by monitoring Natura 2000 sites and by increasing the network of MPAs, will certainly represent a very strong input towards the conservation of cetaceans in the Black Sea. По време на теренни експедиции са проведени полеви проучвания за местообитания 1130 – естуари. Типични примери за такива са устията на река Камчия, Ропотамо, Дяволска, Велека, Караагач, Силистар, Ботамята и други. Една част от тях са малки естуари, които дори не могат да пробият пясъчната коса. Там преходната зона е слабо изразена. Предварителните резултати от проведените теренни проучвания показват типичните за тези местообитания абиотични и биотични характеристики. Съобществата са стабилни, формирани от характерни видове. Основна заплаха за тези местообитания са антропогенна дейност, презастрояване, климатични промени и промени в хидрологичния режим на реките. В устията на големите реки екипите работят от плавателен съд. На по-малките и плитки места пробите се събират от брега. С помощта на специализирана техника на място се изземват хидрологични и хидрохимични показатели на средата. В резултат на това се акумулират различни данни за състоянието на водата. Освен това се събират планктонни и бентосни проби, съобразно методиката за картиране. Пробите се фиксират на място и се подготвят за лабораторен анализ. Описва се висшата водна растителност, важен индикатор за състоянието на екосистемата. По време на полевата работа са проучени и местообитания 1110 и 1140, пясъчни и тинисти плитчини и крайбрежни площи, включващи както поддържани и почиствани плажове, така и слабо променени от човешката дейност такива. Използваната методология включва въздушно заснемане, вземане на геоложки и биологични проби, водолазни методи. По време на теренната работа е установено, че ливадите с морска трева се увеличават, а фауната на плажовете, които не се почистват, е значително по-богата на видове безгръбначни животни. В слабо повлияните и неповлияните от човешка дейност райони, като Емине и Маслен нос, е установено, че скалистите и биогенните рифове от местообитание 1170 са пълни с живот до долната граница на разпространение на скалистия субстрат и са зони на концентрация на живата материя. Има участъци от местообитанието, в които е наблюдавано отрицателно антропогенно повлияване. До реализирането на проекта няма научни данни за наличие на местообитание 1180. За първи път е потвърдено съществуването на бълбукащи рифове, биогенни конкреции с анаеробни микроорганизми вътре в плитки води в България.
В рамките на проекта е извършена работа по картиране и оценка на природозащитното състояние на местообитание 8330 – подводни или частично подводни морски пещери. Дейностите са реализирани по утвърдената методика. Едно от основните места за теренни проучвания на пещери е в границите на защитена зона комплекс Калиакра, където са концентрирани голяма част от българските морски пещери. Вземат се проби и се прави оценка на населяващите ги съобщества. Не са установени стигобионтни организми, в ток от сладки води също. Не са установени сериозни заплахи и проблеми в голяма част от посетените обекти, с изключение на пещерите в района на Маслен нос и Резово, където са установени замърсявания с битови отпадъци. По време на изследванията са отчетени количествените параметри на инвазивните пелагични и дънни организми. Основните въздействия и заплахи за проучените местообитания и китоподобните бозайници са наличието на инвазивни видове, антропогенния натиск, включително и интензивния морски трафик. В проекта участвам като ключов експерт група Риби. Отговарям за организацията на работата в тази група. Разработвам методиките за картиране на разпространението и определяне на природозащитния статус на двата вида. Координирам работата на теренните екипи. При работа на терен се събират проби за лабораторен анализ, за който аз отговарям. Важното от осъществяването на този проект е, че се събират съвременни данни, тъй като толкова пълномащабни съвременни данни, както за разпространението, така и за природозащитния статус за тези видове в Черно море до момента няма. И това наистина е много важно да се съберат такива данни, тъй като тези, особено карагьозата, е също обект на промишлен риболов и тази информация ще бъде много полезна за опазването на тези видове и по-доброто управление на техните ресурси. За проучването на двата целеви вида риби по проекта е разработен специален методологически подход за проучване на разпространение и оценка на природозащитното им състояние. Проучването е проведено в границите на защитените зони, но и в континенталния шелф на дълбочина до 200 метра, както и в 10 извадкови полигона в открито море. Теренните проучвания се извършиха през зимния период, чрез тралиране или проучване с хрилни мрежи. Преобладават уловите в южната част на Черноморското крайбрежие. Резултатите дават повече информация за разпространението, местообитанията, числеността, хранителните навици и заплахите за видовете. Заключенията ще помогнат на учените за прецизно определяне на рисковете и заплахите, както и промените, които настъпват с карагьозите през различните сезони от годината и ще подпомогнат опазването и управлението на популациите на двата вида. Настоящия проект представлява най-голямото и най-концентрираното усилие в България към момента за проучване на морските екосистеми, както и за опазването на видове и местообитания в тези морски екосистеми. Специално като ръководител екип, моята задача беше да сформирам успешен екип, който да може да се справи в основните направления на проекта, каквито са местообитания, китоподобни бозайници и целеви видове риби, каквито са карагьозовите риби. Черно море представлява уникална екосистема поради затворения си характер, наличието на придънен мъртъв слой от сероводород, където няма живот. Поради това крайбрежните местообитания, които проучваме, и повърхностните води, които са богати на живот, са изключително ценни. Също така той има редица уникални видове и подвидове, включително китоподобните са уникални само за Черно море. Това, което ние правиме, е може би най-значимата стъпка за България и в рамките на Европейския съюз за черноморските държави в тази насока.
Реализацията на проекта се случва в изключително сложна и конфликтна международна обстановка, поради военните действия в Черно море. Сериозни предизвикателства пред осъществяването на дейностите са военните учения, които за продължителен период блокират значителна част от българската акватория. Това изисква усилие и прецизно планиране на логистичната организация. Сериозна заплаха за китоподобните е действието на сонарите, взривовете, риболова с дънни мрежи и свободно плаващи такива като морски отпадък. Счита се, че значителен брой китоподобни са жертви на войната. Всички 17 защитени зони от мрежа Натура 2000 са обследвани с плавателно средство за китоподобни бозайници. По 8 предварително зададени секции на цялата икономическа зона е реализирано самолетно облитане през 4-те сезона. Това е най-мащабното проучване на българската зона на Черно море от въздуха. През пролетния и летния сезон се регистрира значително по-високо присъствие на афала и муткур в сравнение с есента и зимата. Най-честото поведение, което регистрират екипите, е ненасоченото плуване и хранене, категоричен индикатор, че зоните се ползват от тези видове, а не са преминаващи през тях. Проучванията се извършват от кораб и самолет, както и от внимателно подбрани наблюдателни точки. Двата вида споделят Черно море и с обикновения делфин. Екипите събират аналогични данни и за този вид. И двата вида използват зоните в различните части на годината по различен начин. I am a marine scientist and GIS expert. I work in the domain of the geospatial analysis for 20 years. My role in the project is to check and support Pontus and Dalgo team in regards to the geospatial data that they collect in the field for the Natura 2000 sites, the harmonization and homogenization in the geodatabase, which will be part of the deliverable of the project. This geospatial information will enable the Ministry of Environment, the Academia of Bulgaria and the Black Sea, along with industry, to create added value products and services for the benefit of the local societies. Изпълнението на проекта ще спомогне за запазване и устойчивото управление на природните ресурси на българската зона на Черно море, като ще даде възможност това управление да се основава на конкретна, надеждна и научно обоснована информация за морските видове и местообитания. Първата фаза от гледна точка на изграждане на географската информационна система, накратко наричаме ГИС-система на проекта, това беше да обедини наличните данни, да ги направи в такъв използваем вид, чрез който ние може да ги визуализираме, проучваме допълнително, да добавяме нова информация. В края на проекта ще бъде създадена една четвърта част, която са продукти на проекта, която ще съдържи вече самите анализи. Те ще отговарят на изискванията на Inspire директивата. Това е директива, която указва по какъв начин да се бъдат описани самите записи, за да бъдат разбираеми и използваеми в други условия. Всички данни от проекта и резултатите от проучванията се въвеждат в съвременна информационна система, за да могат да бъдат приложени в бъдеще за по-обстойното проучване на Черно море. Проектът Натура 2000 в Черно море е от изключителна важност както за обитателите на Черно море, неговата флора и фауна, така и за нас, хората. От хилядолетия живеем съвместно с морските обитатели и техния чуден, непознат свят. Затова опазването на подводните съкровища е от такава изключителна важност. Моята задача беше да актуализираме методики за наблюдение и оценка на състоянието на два от видовете, на афала и на муткур или морска свиня. Динамиката в числеността на хищниците е много важен индикатор за стабилността на екосистемите. Това особено много важи в една такава затворена морска екосистема, каквато представлява Черно море.
възможността, която получихме чрез този проект да наблюдаваме и сезонна динамика, е уникална до сега и смятам, че резултатите, които получаваме, ще имат много важно значение за следващите проучвания в акваторията на морето. Закрилата на морския свят е от изключително значение както за отделните организми, които живеят във водите на Черно море, така и за хората, които обитават крайбрежието. Даровете на морето са не просто ресурси в постоянно променящия се свят, а ценен източник на познание, в което вероятно се крие отговорът за бъдещето и на морските обитатели, и на хората. Определянето на определени зони от морето за защита ще спомогне за възобновяването на биологичните ресурси от търговски интерес. Всички резултати от изпълнението на проекта могат да бъдат намерени на уеб страницата на проекта, както и на интернет страницата на МОСВ. Научните проучвания на Черно море и морските зони на Натура 2000 в България ще продължат и през следващите години. С надграждането на научните сведения и по-акуратното запознаване с загадъчния морски свят, учените ще разкриват все повече от тайните на морските дълбини. И може би така, чрез познание, ще научим да ценим и използваме по-добре ресурсите на морето, да познаваме по-добре неговите обитатели и подводни територии, да ги обичаме и ценим повече. Филмът е заснет с финансирането на Европейския фонд за регионално развитие в изпълнение на проект Натура 2000 в Черно море по оперативна програма Околна среда. Бенефициент е дирекция на СЗП към Министерството на околната среда и водите. Информацията, която се съдържа в този продукт, не отразява непременно официалната позиция на Европейския съюз.